Травков, за съжаление, с лоша новина ви започва сбора. Чунчуков май отпада от групата. Да, за съжаление така. Току-що си тръгна от лагера с пристигането. Сутринта направи нужните изследвания, които потвърдиха така неприятната вещ, че е контузен. За съжаление се случват такива неща. Се надяваме, че от тук нататък няма да има проблеми от такова естество и ще може да се подготвим максимално добре за матча с Армения. Ще викате ли някой на негово място? И ще помисля още малко. Ще изчакаме така да мине тази тренировка днеска и до вечера ще вземем решение. Не мога да бъда категоричен в момента. Вече направихте две рокади от първоначалния ви списък. Много ли се променя така концепцията ви състава? И определено в офанзивен план това, което искахме да променим, да проиграем в тези тренировки, се променя, тъй като и двамата централни нападатели от тримата извикани си тръгнаха, и Георги Минчев, и сега и Чунчуков. Ще търсиме така определено нещо по-различно. Хубавото е, че има 5 дена да се подготвим и да го проиграем. Минчев ли ще е големия липса всъщност, защото той отбеляза няколко гола за отбора в тези квалификации? За съжаление, е един футболист, който така според мен, а и според много други хора, е с добро бъдеще на централния нападател. Много тежка контузия, скъсан адуктор, получена преди 3 дни. Вече е опериран. Надяваме, че ще се възстанови максимално бързо и да има късмет вече в клубния си отбор да заиграе. При всички положения, момчета, които са тук, ще направят всичко възможно да не се усети липсата нито на Минчев, нито на Чунчуков, но в това съм убеден, тъй като това са футболисти, които имат качества и ниво да играят за националния отбор на България. Вие вече победихте Армения в първия двубой. Когато бяхте домакини, как ще се отрази това на футболистите? Положително, предполагам. Как ще се отрази? Това, че сме ги победили тук, няма никакво значение. За мен арменците са един така отбор, който играят типичен техен футбол. Малко се различава от другите европейски отбори. Ние сме длъжни да се съобразим с това нещо и да наложим нашата воля, да спечелим този двубой. Към този момент те обаче са аутсайдера в нашата група. Ще говорите ли с вашите футболисти точно този момент на евентуално подценяване? Притеснявате ли се от... Не се притеснявам от подценяване в никакъв случай, защото до момента всичките тези момчета са показали, че не подценяват нито един противник, а и това съм го заявил преди доста време, че в българския футбол е в такова състояние, че не може да си позволи да подценява абсолютно никой противник. И не вярвам от тяхна страна да се получи такова нещо. А доволен ли сте до момента от развитието в групата и тези две загуби до момента, това, как да кажа, като максимум ли? Два равни мача, 0 на 0. Да. Аз ги приемам като загуби в интерес на истината, защото загубихме 4 точки, които бяха много важни за борбата за първото място и тези две ремита ни отдалечиха от първото място, но пък оставаме в борбата за второто, което също не е малко, но аз искам да играем по-лошо, така да се каже на футболен език, от мачовете с Уелс и Люксембург, но да си вкараме положението, тъй като особено в Люксембург, аз мисля, че толкова голи положения не са си изпускали на тренировка. Вие оставате ли оптимист все пак за крайно класиране? Винаги съм бил оптимист за развитието на този отбор, тъй като смятам, че бъдещето на българския футбол, на националния отбор е в тези набори 9-4, 9-5, 9-6 и надолу. Стартира все пак новото първенство под някаква нова форма, първа и втора лига, повече отбори. Доволен ли сте от специално за участието на футболистите, които попарат във вашето поле зрение, които може евентуално да използвате? Доволен. И аз не знам дали съм доволен от новата формула. Може би ще се види малко по-нататък. Недоволен съм от това, че се премахна правилото за 21 годишни футболисти в АО група, тъй като смятам, че в момента, в който те започнаха да играят редовно в АО група, макар и по служебен път, така да го кажем, нивото на младежкия национален отбор беше доста различно. В момента една голяма част от тях играят по-малко, други играят повече. Има и клубове, които въобще не се разчита на тези футболисти. И от тази гледна точка, тези футболисти, които играят в Б група,
не могат да стигнат като напрежение в мачовете нивото, което е в А-група. Благодаря.